Опи, Коста, Работя. какво ще правиш после? Няма си да е личната карта. Чакай сега. Ти документи имаш ли изобщо? Кой? Аз? Да, бе, много ясно. Даже имам супер много документи. Къде живееш? Да ти кажа, предпочитам да се възприемам като гражданин на света. Моля. Коста, педалчета, искате ли да дам 60 лева да гласувате за една топ партия? България ще е на 16 морета, Юнийско море ще ни е задния двор, всички ще ходим с катамарани на работа, слънцето няма залязва никога, ще работим час и половина на седмица, ще продаваме апартаменти на зелено на Марс, водни колелета на Луната, България на 60 планети, ще издълбаем главите на Христо Ботев, Левски на 100 кила, белоградчишките скали, сме много сигурни и много стабилни, да знаеш, правим ли го? Това е гласа на България. Как да накараме хората да гласуват за нас и защо не мога да получа ерекция от 30 години?